И здравейте, пичове, ние сме от Foxes IT компания и днес ние ще ви покажем как да създадете вирус номер 2, даже вирус номер 2 и 3, защото в това клипче ще направя два вируса в едно. Тоест, какво означава два вируса в едно? Тоест, правим първия вирус, след това правим втория вирус, който да. И за целта ще ползваме Notepad отново. Като създавате си една папка на десктопа, няма значение как се казва, хора, без значение, пишем видеовирус. След като сте създали тая папка, пишем Notepad или Notepad. Ако искате, мога да ползвате Notepad++, ако искате, мога да ползвате обикновени. След което пишем echo. Това е първия вирус, който е за създаване на 5000 файла буквално на десктопа на някой, който си изберете вие, и пишем накрая готово. След като създадем този код, без значение какъв, цъкате върху файл, след това цъкате върху Save и от тук вече избирате вашата папка, която е видеовирус, ето го, и пишем вирус номер 2. Объркахме, хора. Малко объркахме, защото трябва да е друго. Като вирус 2 пишем и задължително трябва да напишете ето това .bat. След като създадем това, цъкаме Save. След като е създаден вируса, няма да го отварям, защото мога да ми причини голям щета на компютъра и да прецака цялото видео. За целта отиваме в Notepad отново. Notepad и тук пишем код номер 2, който е малко по-сложен и като цяло пишем Х, off, Х, и тук вече почте стартвате калкулатор, примерно да стартвате Start Explorer, Start CMD, и от тук вече си създавате вашите файлове, които искате да се стартват при натискане на това. Като цяло и примерно старт Microsoft. След като сте създали това, пишете GoToEx. И ето го втория вирус, който го създадох. Сега айде за ваша нужда ще създадем още един, който ще бъде номер 3. И пишем тук вирус номер 3. След което цъкате върху файл и цъкам New. В момента ми отвори втори Windows. И от тук вече създаваме кода, който е... само да видим нещо. Виждате само колко съм създал, ето тук.
Само да видим нещо, дали ми е създал. Да, създал ми, окей. Сега нека пишем кода, който се изключва при включването на този код. Ето of shutdown -c. И тук вече си пишете каквото искате. Пишем, ние сме VQ on, след което пишете ето тази команда, която е пишете това и затваряте скобите. И след което пишете -s, след което пишем нищо не пишем. Запазвате отново файла, като пишем вирус номер 4.bat. И ето, вирусите са ви създадени, хора. 3 вируса. Ако искате още такива епизоди на клипчета, на вируси, и последите Foxes IT компании. Ние на вас ще ви дадем как се правят вируси. Всеки ден ще качвам, може би на ден по 1-2 клипчета. Може след това клипче да качим още едно. Абонирайте се за Foxes IT компании, дайте един лайк нагоре, пишете коментари долу и чуваме се. Бай-бай!